Нова оферта от автокъща AutoActiv, Audi A4, 1.9, TDI, 131 коня, 4 алюминиеви джанти, оригинални на Audi, мотор хубав, 131 коня. Колата е в много добро състояние, внос е от Италия, няма никъде ръжди или дръскотини по купето. Всичко функционира безупречно. С 6 скорости. Хубав автомобил, реално състояние, реална цена. Лек ден от нас!